Здравейте и добре дошли в още един мой влог. Отново съм облечена по същия начин като в края на предния, защото сме на път за ново приключение. Прибрахме се до Варна и с Нори взехме баба, на която ще правим и... Така, щяхме да правим изненада на баба, но тя ни изнуди да й кажем. И в крайна сметка по-добре, че й казахме, защото цялата една седмица се радва, така че доставихме още по-голяма радост. И ще я водим в Банско. Предисторията е, че преди години тя ни водеше постоянно с дядо в Банско. Двамата ни водиха за по 10 дни. Всяко лято ходихме в Банско. Ще ви разказваме по време на престояние там къде, какво сме правили и защо. И понеже баба обожава Банско, обожава Рилския манастир, и аз много исках един ден и аз да закарам там, и сега ми се отдаде тази възможност. Какво и защо ще разберете по време на престояние там отново, защото сега трябва да тръгваме. Харчи, тръгваме ли, мама? Айде да ходим! Банско и ще си изкараме 3 дни заедно, тричките по-женски. Вижте каква дама е баба. Баба ги ще обича да я снимам, но ще се наложи, защото сега ще си изкараме един женски уикенд. Аз, Нори и баба. Баба прави. Да пием по едно кафенце, да си починем малко в лаунч бара. Моите любими английски думи. Лаунч. Лаунч клуб. И гледайте моя влог, и аз правя влог. И Норито ще снима влог, гледайте нея, последвайте в новия инстаграм, Елеонор Гранде, долна черта, ню. Защото и... Е нов. И не съм ви блокирала, нов е, защото ми го докладваха. Да, отиваме малко да пинем по нещо. Да пинем по нещо. Забравих да вмъкна, че сме тук по покана на хотела. От Гранд Хотел Банско ни поканиха да нощуваме тук за... уикенда, така че благодарим на Гранд Хотел Банско, че ни поканиха и за този страхотен, комфортен апартамент, който ни дадоха. Има и кухня, но като си наредим багажа, тогава ще покажем малко по-подробно стаята. Снимаме и за двата. Да, с малко ще покажем стаята. Разказвай! Идите в оперативния пазар, бяха любимите ми магазинчета на Норито, защото можеш да си купи в средствата, които реши, помня. Тук сега има много хубави магазинчета. Тук магазинчетата ги помня. Да, и книжарни. Да. Имаше в една книжарница, продаваха и играчки. И си спомням тогава, много бях си харесала нещо. И бяхме седнали на кафе или не знам, нещо ядахме, не знам, не си спомням. И аз през 2 секунди ходих там да си гледам това нещо, което съм си харесала. И викам, бабо, много искам да си го купя. И, той, и тя вика, нали, добре, ама си помисли, защото тя беше ми накупила много работи. Вика, помисли си, защото това е край, повече няма ти знам. И аз всеки път играя си, отивам да си го взима ли, да си го взима ли, и така не си го взех. Защото си викам, ами да, викам си, айде нещо, защото тя, и тя ми казваше тогава, може нещо друго да намерим. Помня, че намерих друго, ама аз много си го харесвах. Миличката, помня, че аз имаше нещо от няколко пъти, ходихме да го гледам и накрая аз ти бях взема нещо, ама не си. Спомням се, да, ама не се сещам, беше много хубаво това нещо, което беше. Постоянно. Аз винаги, моят бюджет винаги почти целия си го давах за нея. То винаги. И не си спомням как изглеждаше, дали беше нещо вид на Speed Shop, някаква пушена играчка, нещо такова, обаче си спомням, че беше в очите ми нещо много хубаво. Миличка, да почите и си те изявам, бе, малкото Нори. В момента се разхождаме по центъра на Банско и искахме с Норито да се мушнем в малките магазинчета, където преди винаги си намирахме някакви джунджурийки и установихме, че последно сме били 2008 ли, бабо? 2008 или 2009 последно?
2010-та. От 2010-та насам, 10 години, стоките не са се променили, ама и толкова. Същите стоки, които през 2009-2010 са били... О, че хубавичко кафенец. Да, виж колко хубаво кафе. Да, между другото, аз трябва да е по-голямо. Тук ма, е... Преди ми се е струвало по-голямо. Да. Айде, обратно отреждем тук на кафе. И... Също джунжурийки. Абсолютно. Едно към едно. Значи за 10 години тези хора не познават еволюция. Всички... Да, и не знаят за Алиекспрес. Да, значи да вземат да се научат да поръчват от Алиекспрес и да продават. По-ефтино ще ми излезе. Аз имам чувство, че те си падат стоката от 10 години и не са си я подновявали, каквото е останало от тогава, още го продават. Да. Същите докторски играчици, плодове, пластмасови куклички, животинки, всичко едно към едно от моето детство. От моето детство. Преди 15 години. И от моето. Преди 15 и продаваха такива играчки в Вега. И в Рая, и в АБВ книжарниците. Не знам в София дали има, но във Варна АБВ книжарниците бяха много актуални. Вега, АБВ и Рая бяха най-добрите. Ай, Бонжур! Помниш ли Бонжур? Бонжур имаше всичко. И играчки имаше там, по-скъпите играчки. Но всички играчки, които сме намирали по панаири, по такова от преди 10-15 години, все още ги продават хора. Да, сега на едно стрелбище има много по-хубави играчки, отколкото тук. Да, зареждайте от Алиекспрес или от някакви такива китайски складове, от Илиенци, отидете, напазарувайте по-модерни играчки, да може децата тук да се радват на нещо по-съвременно, то ще излезе супер ефтино. Това не е негативното впечатление за детските играчки, които се продават в Банско. Върнахме се от разходка, починахме си малко и сега е време за вечеря, а после ще ходим на спа. Добър вечер! Вече е 417.3. Аз мъчвам да снимам и че. Каквото снима, как от вас не мога? Ние вече, които... Добро утро от нас. Баба се научи да влогва. Ние току-що станахме от баба. Пропуснахме закуската, но и като цяло не обичаме много да закусваме. Обаче хубавото е, че тук много инклюзива. След закуската има брънч. Така че отиваме на брънча. Общо взето All Inclusive предлага почти постоянно изхранване по някакъв начин. И също на бара има напитки, така че отиваме на купон. Отиваме на брънч в ланч бара. Вчера вечерята беше много хубава. Доволна ли си от вечерята? Mm-hmm. Ти доволна ли си? Страхотна. Много, много богат избор. Има наистина много неща.
аз не съм доволна от хората, защото и като в всичките странните all inclusive тъпчат масата с храна и после тая храна се хвърля, което не е хубаво. Слагайте просто колкото можете да изядете. Ако трябва, после идете и си сложете още. Дори да свършите, постоянно слагат допълнително, така че няма да се ощетите. Важното е да не се хвърля излишно и така храна, защото една пета на повечето чини от храната се изхвърли. Баба не иска да я снимам и се крие, но тъй като влога е за нея, няма избор. Лаунж бар, вярно. Аз не мислях тук, че това не е затворен вчера... ресторант. Не е ресторант, а на бара. Не е бара. И вчера явно сме объркали. Да. Страхотни неща, но после ще си говорим за това. Както знаете, в края на видеото ще има разбор. Така, приключихме ние с басейна. Обиколихме солната парна баня, а не солната сауна, панорамната парна баня. Паранормалната. Кое ти хареса повече? Парната баня или парната? Парната, нали? На мен ми хареса повече. Сауната също ми хареса, между другото. Аз, в принцип, не мога да издържам на жега на такива неща. Трудно ми е да дишам, но ми хареса. Да, и на мен ми хареса много. Просто през цялото време си мислех как е толкова е приятно всъщност, че щом са го направили, знае, че нещо хубаво не е толкова, трябва да гледам минусите и лошото. И всъщност почна да ми хареса. Просто аз съм настроен. Като в живота, със всяко нещо. Сме тук на ски пистите, където зимата ме учиха да карам скиите там. Това е лифта. Норче, тук ще идвам зимата да карам ски. Да, ще идвам със сигурност. Леле, колко е различно без сняг.
разходихме се и сега сме седнали тук в лаунч бара. Има много хубави панички и круасанчета, защото времето малко предразполага за почивка. Ето зад мен много хубави неща има днес. А тук сега гледам, че в лаунч бара може да се запази и маса за вечеря. Има две маси, където хората са запазили. Има и маси за табло и шах. Може с Норито после да поиграем малко шах, ако иска. Табло ти можеш да не играеш? Ама може да науча. Аз мога да играя табло, тапа и гил бара, дядо ми му научи. И шах. Няма такъв човек, или ти не познаваш, който може да бие бабето на табло. Ооо, предизвикателството ти е приятел. Ще играем на табло. Няма как да играем. То не е забранено с начинаещи и така. Хайде да играем на табло тогава. Хареса ли си Норито? Баничката, нали, много хубава. Аз не искам нищо. Много хубава храната тук, просто. Хубава е храната. Добър вечер. Ние сме като на кино застанали. Да. В лаунч бар сме. В лаунч бар сме. Лаунч, не беше така. Да. Добър вечер. Ние сме в лаунч бара. И лаунчваме. Лаунчваме. С баба. С баба и тук е много хубаво вечер. Хората са се наредили питиенца на свещички. Някои играят карти, други играят шах, трети играят табла, чуват пазаровете, може би. И е много приятно. Особено зимата със сигурност ще е още по-приятно, но и лятото е много приятно. Зимата ще дойдем пак. Да, потем е абсолютно пълно. Зимата също ми се много пустим, но може скоро пак да дойдем, защото е много приятно. Дори лятото само за това зарелавате. Много приятно. И на планинката лятото също много, утре ще ходим горе за повече време, защото днес отидохме много късно. Много малко, да, за много малко време. Бяхме по едни полички, роклички, като замръзнахме. То стана много дълго изведнъж. Да, да. И после тък му се качихме в колата и заваля по рой. Да. Така че утре днес да имаме късмет да ви покажем. Много е приятно и лятото в Бас. Да. Със сигурност. Добро утро. Днес е неделя. Последният ни ден тук. И отиваме на закуска, понеже не мислехме да ходим на закуска, но баба каза, че има страхотна закуска. Така че ще я посетим и после малко ще се поплъци към закусите. Ой, малкото чонче. То си е студеничко. Студеничко си е, да, за съжаление. Но днес ще ходим на планината, нали? Да. Да. Хубавото ни Банско. Бабо, как се чувстваш? Доволна ли си? Прекрасно, много. Хареса ли ти нашата екскурзия? Тя не е свършила, за сега е прекъсна. Тя не е свършила. Музея на Никола Вапцаров, моя любим поет. Здрасти! Здрасти! И аз се представете, как се казвате? Аз съм Марианела Петрова и съм от Банско. Аз съм Илана Балко. О, ти си Адашка даже. Добре. Кое ще го пуснувате? Добре.
Чето ми ще гръмне. Чето ще гръмне. От колко време не си идвала? От 10 години. Да, бе, да. А ето там е нашата жила магазинка, където аз като бях малка. Много ни заклъж. Всеки път се сърдеше. Много искам да си взема една книжчица с иконки вътре, много страничките с икони. Много искам да си взема тази книжчица, обаче баба, опа, дядите, няма. И ми купи друга книжчица, която... Да. В момента сме в Рилския манастир. Обихме се от тук на път за София, понеже това е любимото място на баба. И решихме да я изненадаме. И тя сега си е седнала и си гледа вляво и надясно. И е много щастлива. Много. Тя даже се разплака, като видя, че завихме към Рилския. Миличката. Добро утро! Върнахме се от Банско, изпратих си семейството да се прибира към Варна и аз си седя на тераската, която няма да ви разкривам още, защото пристигнаха мебелите, сега довършвам някои неща по декорацията и снимам видеото, така че ще има и видео за декорация на терасата, както ви казах. Да кажа и впечатленията си от хотела. Искаше ми се трите с Нори и баба да го направим, но като се прибрахме тук, те и нашите бяха тук, искахме да се видим. Затова предпочетох да не ги притеснявам и аз да ви кажа взаимно каквото сме и обсъждали. Хотела беше страхотен, обслужването беше страхотно. Персонала беше много учтив, аз много държа на не само на обслужване, но и като цяло, нали, на отношението между хората. Много държа на добрите взаимоотношения и винаги отразявам и се впечатлявам, когато съответно нещо ми хареса или не. В случая обслужването беше много готино, сервитьорите в ресторанта също бяха много отзивчиви, разпитвахме ги за какво ли не и те милинките си отговаряха и се държаха много любезно. Най-ни впечатли в хотела кухнята, all inclusive и спато. Аз ви казах във видеото, че кухнята, храната, когато сте на all inclusive, има почти постоянно. Освен закуска, обяд и вечеря, които са стандартно, има брънч, има след това нещо като следобедна закуска, нали, които са доста по-малки, но все пак има допълнителна храна. Отделно в лаунж бара има напитки, основни, нали, български алкохол, сокове, води, има такива неща, които може да си консумирате, когато сте на All Inclusive. Така че това е доста голям плюс, който аз лично не съм срещала в български хотел до сега. Храната, както видяхте, беше уникална. Аз не знаех на къде по-напред да снимам, пък и да не притеснявам хората, защото лято беше, но хотела беше пълен. Пълен беше хотела и храната беше уникална. Аз се угоих, защото просто не обичам да се тъпча, но когато виждам това и това и това и това и ми се дояжда това и това и това и това и си опитвам от това и това и това и това. Единствено отново много голяма болка ми е и затова имам силен апел към вас. Ако ходите на All Inclusive, не си тъпчете чинията с храна, която не може да изведете. Сега нормално е да ви остане, нали, не всички си преценяваме, но буквално винаги, когато чета на All Inclusive, виждам и не само българи, особено от чужденци, ужас е. Виждам как тъпчат и ни планини от храни и накрая изяждат една пета от това нещо и другото съответно хората няма как да го сервират на другия ден, нали? Трябва да го изхвърлят и така се разхищава едно голямо количество храна, което знаете, че храна не бива да се разхищава. Аз това бих дала като препоръка на всички хотели, които работят на база All Inclusive. В Швейцария, мисля, че не, да не ви излъжа, но някъде в чужбина имаше глоба. Ако не си си изял, ако като станеш от масата, има останала храна непокътната, нали, на масата, има глоба, което смятам, че би било много добра практика. Айде да не е, нали, точно толкова строго, но да кажем, може би някакъв процент от храната или нещо по някакъв начин да се измисли, че хората да са по-съобразителни, когато си избират храна.
но като цяло наистина ги разбирам до някъде, защото и аз исках от всичко да опитам. Хубавото е, че нали, повечето пъти хората се запасяват с толкова храна, защото се притесняват, че ще свърши, защото всички грабят. Но тук постоянно намалее ли леко храната, се допълваше от персонала, допълваше се и това страшно много ме впечатли. И съответно спато е уникално. Имаше толкова различни видове сауни, парни бани, турски бани, имаше най-различни и на мен ми стана толкова интересно, че си направих проучване за разликите между един вид сауна, друг вид сауна, парна баня и така нататък. И ми стана интересно, така че ако ви е интересно и на вас, може да направим цяло отделно видео, в което ви разказвам за разликите между различните спа, не знам как да се нарича, обекти, не обекти. Различните процедури, които може да си правите в спато и какви са ползите от тях, защото там имаше и табелки, на които обясняват различните ползи и на мен ми стана още по-интересно, така че ако имате желание, може да направя такова видео, чисто нали, информативно, не съм експерт в областта, но ще се консултирам с такива, така че би било интересно според мен. Спато много ме запали. Отделно нали, има масажи и такива процедури, които нали, предоставят от Виктория Спа там. Така че ние много се впечатлихме от това също. Басейн има, видяхте. Общо взето това е. В Банско и района има много места, които може да се посетят през лятото. Видяхте и на Бандеришката поляна, където по принцип нали, е ски, атракциони и така нататък. През зимата, лятото също са направили атракциони и изглеждаше доста забавно, но просто случихме на лошо време тогава и не можахме да изпробваме нищо. Но както казах, пак ще отидем, ще пробваме. Отделно там може да се отиде до Разлог, до Добърско, до Добринище, до Мелник. Много места има, където може да отидете. Обещавам да направя влог с подробна информация какво може да правите в района през лятото в Банско. Така че очаквайте допълнително видео. Това са впечатленията ми от Гранд Хотел Банско, както моите, така и на баба. Много благодарим за гостоприемството, за това, че ни поканихте, за това, че поканихте и моята баба. Наистина много съм щастлива, че успяхме да я зарадваме. Не можахте да я видите повече от повечето от реакциите, защото не исках да я притеснявам и да я снимам постоянно. Имам съгласието и да я снимам. Не си мислете, че съм, като съм я снимала, е било на сила. Ние се шегувахме, но имам съгласието и да я снимам. И просто повечето време исках да си го прекараме така с нея, да си изкараме емоциите с нея. Затова снимахме и основно аз и сестра ми, но си изкарахме прекрасно. Много благодаря на Гранд Хотел Банско. Направиха престоя ни много специален и задължително ще ходим там и за напред. Просто тази година случваме на страхотни домакини. Огромен късмет. Това е. Надявам се да съм ви заредила. Чао и ще се видим отново в следващото видео, което може би ще е за мода. Има много интересни нови придобивки. Ще ви показвам. Чао и до скоро!